Ще си ръка. Не да бъдеш през тревата. Е верно. Трагедия. Чипайте погледи. Майко пъти проявява се. Намери си друга валя. Валя. Айде с саката. Айде саката. Айде ходи с саката. Айде. Балона се надува, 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 надува се момчета, настане момчета. Айде, айде. Пак ти деди. Балона се надува, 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 надувай се момчета, да стане на паркета. Ай, пук сега другата песен. Футбол, волейбол, баскетбол, всяко попадение, удар, гол! Ай, стига толкова. Точно сме вътре вече. Гол, да, гол. Не. Так. Айде хвани каката там. Сега да изпуша една цигарата. Балона... а хвани каката там. Балона се надува, надува. Да ни иди. Дай ни му. Ще това аз така. Надува, надува, надува. Айде, стига толкова. Айде, край. Край. Браво на момчето, браво! Браво на Валя. Ето е кака Валя, дет много е харес. А сега защото дърпаш нещо, защото ни я познаш. Защо дърпаш? Нашите къде са батко, кака, мао? Батко, да. Кой е бати Чефо? Съм си не се отнестай. Не мога да се видях. Няма ли махти камерата? И там пък. Той вече записва всичко. О, бебето ми. Доброто. Не снимай ме. Аз не ги познавам тя. Не ги знам кой са. Аха. Ние цял хиляда душите 3 дни. Радва се. Зареден с позитивна енергия. Опа, На това майката да вървам. Аз нищо хружително. Добре, айде да тръгваме, защото да има разладане. Той не я помняше интересно. Не помня. Ух. Спасите ме на плажа. И покрай него. Не иска да вижда. Ама не съм мина, нали? Никой не ми е да как се справи. Казай какво ще кажеш. Като чува човек направо. Много бързо се Валя оня ден изпълня това им просто се спадна назад. Някакви вървят те както няма като вървят те както на време Валя се връща, който да им говори и нещо просто спира и падна. Ето те изправени. Зависи си. Индия, какво? Има ли? Айде, ставай. Ставай, да ме имай. О, няма. Заслужават. Малко се да се Това е паникия. И си на тая възраст едва ли си бил много стабилен. Опа. Опа. Валя, това е съвсем. Ще направиш катастрофа. Айде, бягай. Къде Айде, не можем да тръгнем.
Ани може. О, не, ще искам да си направим състезание с количка. Айде. Ще буташ мене. Боб, слушай си как имаш в количката. Не, ще имам много криви с камерата. То да ми го... Там ми има на крака, бе. Коми има на крака? Виж количката, виж крака. Я? Тъмън. Като роля. За роля. Вземи кола само за Анта, ако искаш. Автограф от Лики. Не бъх Лики. Чакай. Давай, издимо за спомен. Лимон, какао. Добре, кажи с Богом. Asta la vista? Дун-дун. Алоха или... Алоха. Каза баба, това ще валя. Ай, дарите му ми лапи и дарите му топката. Ами, ширите ме. Добре, бърни своя камерата. Аз се обръщам. Косо е... Трябва да взема снимаш. Така се снимаем. Създам съм. И се наслаждавам на тебе. Иван го казва. Добре, че Да се дам на каката. Къде там? При папа, да си. С малко си. Чао. Ай, ти виж, че може да се